последните 30 години България страда от три големи недъга. Първият недъг е, че голяма част от бизнеса зависи пряко и директно от държавата. Дали през обществени поръчки, дали през рекет, дали през излишни лицензионни режими, дали през оказване на нерегламентиран натиск. Това пречи на страната да се движи напред. Вторият голям недъг е, че България към момента е с най-голямото неравенство в целия Европейски съюз. И това неравенство всяка една година, когато ние сме били членове на Европейския съюз, вместо да спада, нараства. И е стигнало до размери, които ни поставят между Кот д'Ивоар и Малайзия. Това неравенство е една от основните причини българи да напускат страната, защото не могат да получат нормална реализация тук. Една от основните причини да имаме тази пандемия от фалшиви новини, тази пандемия от отказ да се участва в обществените процеси. Защото минималната заплата в момента е 710 лева бруто, което означава 550 лева нето. С 550 лева над 700 000 българи трябва да гледат децата си, да си плащат сметките, да си плащат храната и да живеят нормален живот. Може би да им останат пари да отидат на театър. Третия голям недък е липсата на справедливост. Ние виждаме как прокурорски синове извършват престъпления пред очите на всички и остават безнаказани. Ние виждаме как няма едно читаво разследване и внесено обвинение на виш политик. В продължение на 30 години виждахме как всяко едно правителство се разбираше с предишното да не ги закача, така че да не стават кризи и да не става проблем. Правителството, в което участвахме заедно с Демократична България, започна да оправя и трите недъга. Спря рекета над бизнеса, без да вдига данъците. Започнахме да най-накрая да слагаме някакви базисни социални мерки, и за първи път, 21-а година, по време на служебния кабинет, ако си спомнете с актуализацията, имаше някакви наченки на социален пакет. За първи път, откакто сме влезли в Европейския съюз, неравенството спадна с 0,3. От 40 спадна на 39,7. В Чехия 24. Джини коефициента, който мери неравенството. За първи път се направиха постъпки да има разследване на главния прокурор, да бъде внесено за разглеждане от Висшия съдебен съвет досие с нарушенията, които той е направил. Опит за възстановяване на справедливостта. Това не се хареса на политическата класа, която от 30 години смучи силите на българския народ. Фалшифицира изборите, за да може да краде данъците и парите на европейските данъкоплатци. Нашите родители направиха две големи стъпки за това България да бъде нормална държава, в която искаме да живеем. Влязохме в Европейския съюз и в НАТО. На нашето политическо поколение се пада задачата да довършим интеграцията в Европейския съюз, така че да не стоим в периферията, да станем истинска европейска държава. С европейски правила, с европейски доходи и с европейско правораздаване, което да осигури справедливост. Очевидно е, че страната има нужда от управление и че такова не изглежда да се формира. Освен
че възникна едно мнозинство, което се представя за тематично, но съдържа в себе си и наченките според нас или подозренията, че може да прерасне в една коалиция, която да съставя управление, което всъщност да връща страната назад. Очевидно е, че тласкането на страната към избори, включително и на база на спешните изменения в изборния кодекс, също е сценарий, в който се намираме. Това, което отсъства, е отсъства добър сценарий. Отсъства позитивен сценарий, а такъв е възможен. Пред България стоят няколко големи национални задачи, които Кирил и Асен скицираха. Отново ще ги изброя. Влизането в еврозоната и Шенген, стартирането на плана за възстановяване, устойчивост и неговото прилагане, така че наистина да трансформира страната, не просто да бъдат похарчени ни пари. Извършването на съдебната реформа, преодоляването на големите разделения в рамките на 3%-овите ограничения бюджетни, които има, и освобождаването на така, бизнеса от натиск като основна предпоставка за икономически растеж и конкурентоспособност на България. Тези задачи, освен кризите, освен проблемите, пред които сме изправени, които се цитират винаги като фактори за това, че трябва да се създаде правителство, има всъщност огромни възможности. Тези огромни възможности стоят пред нас в следващия период. Ако ние не ги реализираме в следващия 12-месечен период, всъщност не е ясно кога ще е следващия политически прозорец, за който те могат да се случат. Аз много се радвам, че колегите от Продължаваме промяната, осъзнавайки тази отговорност, не просто за това да има правителство, а да има правителство сега, което да има капацитета да отговори на не просто на кризите, а на възможностите. И да тласне страната наистина напред в нейното развитие, т.е. да дадем алтернативата не просто да има възможност за създаване на коалиция и управление на регреса или реванша, но да има възможност и шанс за правителство на истинските реформи, истинското движение напред. Те ни поканиха да разговаряме заедно как това може да се случи. И ние приемаме с радост това. Приемаме го със съзнанието колко ще е трудно. Абсолютно сме наясно, че правителство на мълцинството в този парламент е много лоша опция. Тя е най-лошата опция, освен всички останали. Освен избори и освен правителство на база на хартината коалиция, което да тръгне да връща часовника назад. Затова ние сме призовавали и досега, че трябва да започне процес на много внимателно оглеждане на това какво е възможно всъщност да се направи и уеднаквяване на позиции помежду ни и много се радваме, че днес може да вървим, че този процес ще започне.